Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Team Simulator. Играта, в която ние сме гаден крадец и взимаме микровълновите печки, тиганите и какво ли не на къщите от хората. Тука ни е инвентара. Чакайте, че се преместих кролбара без да искам тук. Реално тези неща мога да ги оставя, тъй като те не са ми необходими за обир на къща. И днес ще трябва да се научим как да използваме локпик. Това нещо, по принцип, не е от най-приятните неща. Преди обаче това да се случи, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И да не забравяйте, че може да използвате промокодовете HEX22, HEXPC22 за отстъпки в OZONBG. А последното нещо е, че днес в 16.00 съм нажил в Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете долу в описанието. Сега трябва да си вдигна скилове, за да мога да използвам това нещо. Ето го. Lockpick. Така. Отключваме. И нямаме повече точки. Вини ми звъни. Right. Now, go buy yourself a DIY simple lockpick on Tools for Thieves. Добре, шефе, отиваме. Сайта Tools for Thieves и Simple Lockpick. Така. Ето го, това нещо. Това е... С това ще ни е доста по-трудно. Отверка и... Забравих му името за косата на жената. Така. Фибичка. Да. Тренинг лок. Я да видим. Изтървах го. Така, успях. Пак ви казвам, това не е от лесните неща. Добре. Трябва да отида в определен час. Около 7 сутринта, а в момента 11. Така че ще трябва да преспя. Да речем в 6 да стана. По най-бързия начин сега да отида до Гринвил. Давайте. Гринвил. Ето там е къща 111. Така. Слизам от тук. Предполагам, не трябва да ме виждат. Затова ще си стоя в сянка. Чакайте. Трябва да се кача насам. Ето така. Да маркирам този. И той май само той. There's a box in there. Wait for them to leave and get me that box. Добре, някаква кутия трябва да взема от тоя. Ето го излиза. Чакайте, че има човек. Е, добре, де, той ме вижда. What the hell? Как ме виждаше в храста? Тук не мога да се кача. Не. Играта ме обича и не ми позволява. Хайде, маняк, няма да те чакам до утре, излизай! Мога да повярвам. Остави си вратата отворена. Така,
Не спауна се. И сега сме ние. Отворих я от първият път. Не мога да повярвам. Вземе тази кутия. Не бих взел само това. Разбира се, бих взел и други неща. Не го чаках толкова време на празно. Няма да му чупя чините. Охо-хо-хо! Ще останеш без телевизор, маняк! Казвам ти! Обувки. Тия миришат. Айде, лека нощ! Ма някакъв човек на улицата. Няма да ме забележи с този така гигантски телевизор. Давай, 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 давай. Сега трябва да заобиколя малко от тука, че... Не мога да се кача по тази планина. Добре, давайте към колата. С времето играта ще става все по-яка и все по-трудна. Като ето сега видяхте, трябваше да чакам този пич да излезе. Предполагам по-натам ще правя обири и в които хората ще са си вкъщи. Имаме и докторските слушалки, с които предполагам ще слушаме сейфовете и така нататък. Но имайте търпение. Така. Този телевизор, ако не се лъжа, вкъщи трябваше да си го карам. Този даже се прибра май. Така, палим. Обръщам от сам. Айде, готови сме. Вкъщи си отиваме. Са! Стига да е! Мисля, че се справих добре. Така. Телевизора, къде да го оставя телевизора? Догоре. Black Bear да си взема... електроники. Всъщност това... Мога да продам и тези неща от тук. О! Това не знам дали трябваше да го продавам, не съм го. То мисията всъщност точно това е била. Да го пусна на Black Bay-а. Ето го. За 100 долара. Така. Винито звъни. The Lombardies think their friend on Greenview needs a new window. But they think the one they got's fine. Go prove them wrong. Сега трябва да счупя прозорец. Имаме отново нов скил, който мога да отключа. Lockpicking level 2. Сега вече ще мога да използвам готиния lockpick. Така че направо може да си го купя, за да не се мъча с този. Вижте го. Прекрасен е направо. Опаля. Нека си оставя обаче другите неща. Я. Интересно. Този обикновено ще го оставя. Кралбара в мен. А, вратата за 109-та къща. Нека си оставя и нея. За какво ми е? Вратата. За втори път казвам вратата на ключ. Ключа за вратата на 109-та къща. А, тук си имам сторич. Интересно, не знаех. 112-та. Къде е 112-та? Някъде надолу. Опа, малко се ударих. Лелей, тук какви имения има? Майко! Ще ги дрънкам и тях. Тук камера ли имаше? Мисля, че да. Има някакъв човек. Трябвало да не го намира за с пиша с това да си карам просто по улицата. Не. Зачуди се за момент, маняка. По-скоро той ми е с пиша, че ме гледа. По-скоро той ми е... О, не, тук има камера. Този маняк идва. Знаете ли какво? Ще дремна в колата. Как се спи в колата? И това беше от само предната мисия. Да се спи в колата. Да му се не види. Има твърде много хора, плюс че има камера. Как да стане? О, не. Ще се върна вечерта, няма как да стане. Тука ври и кипи. А това е нещо друго вече. Не би трябвало да има жив човек навън. Абе, точно там пък има един. Как става това? Даже и кола има. Ще я изпреваря, аз съм по-бърз. Бързи, яростни. Токио Дрифт. Я гледай ръчата как влиза.
Опа! Тук малко обаче блокирам пътя, което не е хубаво. Пак ще ми кажат, че е подозрително. Защо тези маняци се разхождат в 12 часа? Така. Време е да действаме. Просто ще трябва да счупя някакъв прозорец. И да си ходя. Изтървах си го. Чакайте, че не ми е на сота, не знам защо. Какво стана? Беги. Добре, че спрях близо до изхода. Стелт. Как нула? Отидох, счупих го и си тръгнах. Я си гледайте работата. Я да пробваме този локпик. Аха. Добре. Този е по-лесен и по-приятен за гледане даже. Easy peasy. If it ain't broke, fix it with a crowbar. Word on the street is the toilet is not broke. Обаче трябва да си купим и хинтове. Към 113-та. House security tips. Ето така. Possible wood locations. Аре, това ще купим. Ууу, има принтер. Аз тия хинтове сега как мога да ги гледам? Ето тук, така. В спалнията има резервен ключ за предната врата. Това ще е хубаво да си го взема. Единствено, не си купих рутината за тези. Абе, така ли не, че едва ли един път ще я обирам тая къща? Нека си купя и рутината, поне да знам. Значи от 9 до 2 няма никой. Ами ето сега ще има някой вкъщи, така че дайте разпим. Ще стана в 8 и в 9 всички напускат къщата. 113-та е долу. От тази, на която чупихме прозорца. Който е трябвало да го направя по скришен начин. Аз мисля, че достатъчно тайно го направих. Ама явно някой е имало вкъщи. Има изчупена ограда отзад. Там може да влезем. Така. Часът е 8.35. Още не са си тръгнали. Така че са някъде в къщата. Да, ето ги. Само един човек. Къде е счупена оградата? Аз не виждам такова нещо. Пак ти измамниците. По-скоро да се опитам да я счупя. Не ме виждаш! Добре, вече би трябвало да няма никой вкъщи. Това само са симпъл, ето защо ми трябва тези. Ще трябва да се прибера, за да си взема и обикновения локпик. Защото някои неща само с него могат да се отварят и така и да се върна на другия ден. По принцип сега имам време всъщност. Така че давайте направо да действаме. Ще съм бърз. Лошото е, че не трябва да ме виждат. Ай сега за какво се въртиш насам, бе? Тия NPC-та са много досадни. Ако можех, щях да го убия сега. Добре. Ние сме.
Включих го за малко. Мисля, че ми беше последния. Ако го бях счупил, просто... Не знам. Така. Вътре съм. Ето го ключа. После ще си тръгна като пълен пич. Взимаме някакви глупости. Пари взимаме. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Се някъде може да крие нещо. Направо му оставям отворено, но няма дори да се прикривам. Тук мога да се скрия. Охо, пари. Още пари. Супер. Още пари. Даре, този как си ги разхвърлял? $50. Въй, браво маняк, радваш ме. Камера. А така. Ще изкараме хубави пари от тази къща, според мен. Едни $300 не мърдат. Охо. И китара. Аз обаче си напълних целият инвентар. А така. Това ще ме забави. Айде, че нямаме много време. Кой си заключва вътрешната врата? Някой ме видя. Някой ме видя. Този принтер ще го взема. Имаме и телевизор. Леле, тук има много неща. Как да я щупя тази туалетна? Пас, направо я разпрах. Проблем. Има твърде много зяпащи съседи. Инвентара ми е фул. Леле, сега как да се измъкна? Отпред ври и кипи от хора. Ама ври и кипи буквално. Часът е един. След съвсем малко се прибират. Сега си направо лайката. Взимам принтера и гаскам колата. Така. Не. Видяха ме. Газ! Бързо! То се обръща! Бягай! Лелей, накосам! Накосам просто. Два пъти ме видяха. Чакайте да кача принтера в багажника и да се чупя от тука. След 10 минути собствениците се прибират. Аз какво ви казах, че през деня ще бъде доста по-трудно. И ще стават все по-трудни мисиите. Така. Еми, можех да изкопча още неща, обаче нямах... Обаче нямах място в инвентара си. Така че си тръгвам с тези неща, които предполагам пак ще струва доста пари. Еска! Бре! Абе, добре съм се справил, значи. Охо, Agility 2. Да. Ще се катерим. Agility 2, ето тук е. Ама ми трябват още нива. Така че ще трябва да малко да се пораздвижим сами. Опа, вкарвам го тук. И дайте сега да разпродадем всичко, за да видим колко пари ще изкараме. В момента има 488, преди да вляза в къщата имах дори май по-малко. Black Bay. Сега. Имаме тази китара, която е за $300. Никой обаче не иска принтера. Най-вероятно ще трябва да отида на пауншопа, за да го продам там. $788. Аз имам и други джунджурики, които не съм продал обаче. Дали ще го вземе? Би трябвало да го вземе. Малко го изтървах няколко пъти, така. Заповядай. Охо, 270, супер. Аларма, камера. Идеално. $1164. Мисля, че се справих доста добре днес.
хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се играта да ви става все по-интересна. Ако е така, искате да гледате следващият клип максимално скоро, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се да не забравяйте, че днес в 16:00 съм на живо във Facebook страницата ми, линк към която може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!